Здравейте! Това е второто видео за видеостриминг и собствен малък стриминг сървър за нашата локална мрежа. В предното видео ми свърши батерията на камерата и се наложи да взема телефона да снимам, и заради това някои кадри са много такива нестабилни. Извинявам се, но просто трябваше да го снимам, нямаше как. Имам ограничено време, в което мога да го направя. И другото е HOS, и много тъпо го изговарям, понеже аз някакъв път така съкръщенията ги... Всъщност е HLS, понеже това е съкръщение, от не е цяла дума. Извинявам, само да знаете, че някой път съкръщенията така ги изговарям не много правилно. И така, продължаваме оттам, откъдето бяхме стигнали в предишното видео. Сега ще говоря за сървъри. Ще инсталираме сървър, ще конфигурираме сървъра, ще инсталираме FFmpeg. Ето това е много силна библиотека за работа с видеофайлове, която ни е необходима, която после ще е необходима, но ще е необходима. И сега ще направя едно леко отклонение, какво е това сървър, за да знаете долу-горе как работят нещата. Все пак тези видеа са не за хора, които разбират, защото в смисъл, който разбира, няма да е необходимо просто да го гледа това видео. Така, сега ще чертая малко в Paint разни грозни рисунки, после мога да реша да ги заменя с картинки. Ще видим. За сега ще ги начертая в Paint, за да ми е лесно да гледам и да обяснявам. Така, говорим за сървър. Имаме два компютъра и искаме да свържем двата компютъра. Сега тези два компютъра може да са между една стая разстояние, може да са между един континент разстояние, няма значение. Искаме да свържем двата компютъра. Единият компютър, който е личен наш, го наричаме клиент. Така, съкратено с К. Сървъра, към който трябва т.е. другия компютър, защото си е компютър. Другия компютър, към който трябва да го свържем, го наричаме сървър. Сега, когато трябва да направим някаква комуникация, някакъв ресурс да получим, това е целта на цялото обмена, т.е. на цялата връзка между компютрите, е да имат някаква комуникация и да получават някаква информация, както ви в момента, когато гледате видеото, получавате видеопотоците. Ето сега ще ги свържа с... Няма значение дали е оптичен или физически кабел, компютрите са свързани. Понеже това са компютри, на тях има програми, Браузъра е клиентска програма, ето тук имаме браузър, а Apache е сървърна програма. Естествено има сървъри, които са компютри точно направен за целта да бъдат сървъри. Т.е. целият им хардуер е направен да са мощни сървъри, но това не означава, че най-обикновения, както моя Optiplex на Dell, умрелия компютър, който ви го показах в първото видео, и на него има Apache, върви. На него съм сложил Apache, сега на локалния съм сложил HAMP, за да мога да ви покажа. И комуникацията стартира клиента, т.е. сървъра е пасивния в случая. Сървъра стои там и не прави нищо. Той чака някой да задейства комуникацията. И клиента казва на сървъра, праща заявка. Има get и set заявки, обаче get са най-разпространените. Сега каква е разликата, няма да влизам в такива технически подробности. Клиента казва, дай ми някакъв ресурс към сървъра. Примерно, ако е файл, дай ми от еди коя си директория, примерно това е директорията, еди кой си файл, примерно
т.е. .m54, нали, някой видеофайл. И сега сървъра обработва тази заявка, проверява, нали, дали може да бъде изисквана тази информация от него, нали, може да е скрита. Че всеки хакер може да изисква някаква информация, която е скрита. Прави, нали, разни проверки, прави проверка, нали, дали файла всъщност е наличен, дали е там, прави проверка дали трябва да го даде на клиента и ако всичко е наред, ако не върне някаква страница за грешка, и ако файла е наред, връща обратното, отваря, нали, поток на файл, разбива го на нули единици и го изпраща на клиента. Клиента го получава и файла се получава. Сега има различни протоколи между клиент и сървър. Един е много стар протокол, който точно се беше за файлове. FTP, файл трансфер протокол. Това си беше протокол точно направен за файлове. Обаче нещо не можа да стартира, не знам защо. Хубав протокол беше, обаче на практика никога вече няма да видите, никъде вече няма да видите FTP, две наклонени черти, нали, надясно. Навсякъде ще видите HTTP, две наклонени черти надясно, или което е линк, нали, така започва от линка. Това сега ще го начертая тук. HTTP S обаче. В смисъл в момента сървъра е само TTP, това е навсякъде вече ще го срещнете S. За сега не му обръщайте внимание. Нашия сървър е на HTTP. Понеже е локален, няма проблем. Ако правим сървър, който да видим навсякъде по света и да го оставим HTTP, това ще е огромен проблем за сигурността, но понеже е локален само между нашите, така се каже, пространства, които ние ги обитаваме, няма проблем да е HTTP. Сега защо се наложи точно HTTP-то пред файл трансфер протокол, няма абсолютно никаква идея. Понеже специално за файлове FTP-то беше 1000 пъти по-добре. Сега HTTP-то по принцип най-тъпото е, че той е направен за предаване на текст. Когато се прави интернет, когато се е правила тази система, те get, set, заявки, това всичко е било за текст направено. Не за снимки, не за видеото, не само за текст. За предаване на текст. И затова това означава хипертекст трансфер протокол. Тоест, трансфериране на хипертекст протокол. На практика всичко го обръща в все едно текстов файл. Ако видите някакво парче от видео, няма значение дали е закодирано или не. Или въобще някаква информация, тя ще нещо е такова. Абсолютно всичката информация, нали, която се продава, е нещо като текст. Обаче браузера знае как да я сглоби, понеже първо знае какво иска, нали, от сървъра, и когато я получава, знае как да я сглоби, но общо взето не е по-различно от текст. И затова има и тези CMM type, които всъщност сървъра знае какво получава, т.е. да се знае типа на файла, понеже вече много различни видови файлове. Но там влизаме в много така дълбока вода. Сега, както вече казах, клиента няма значение. Клиента може да е програма клиент, като браузър, като приложение, което си го дърпате от някои от известните сайтове, които няма да ги споменавам, и си го инсталирате, нали, то е приложение писано за тях, което се свързва само с тях, имате си акаунт, влизате и така нататък. Това всичко са клиенти. Телефона ви е клиент, устройството IPTV Box, което е
телевизора, смарт телевизор, всичко това са клиенти. Всичко това са клиенти и те стартират комуникацията с сървъра. И общо взето най-тъпата комуникация изглежда нещо като, нали, която сървъра би трябвало да я разбере. Изглежда като дай ми, нали, get заявка, IP-то, от което идва, т.е. IP-то на устройството, което на клиента, което иска комуникацията, понеже сървъра трябва да знае къде да я върне, нали, и кой иска, и дали има право да иска. Ако IP-то е бадното, нали, ще му каже, че не може да му я върне, ще му прати някои от страниците или ще има специална подготвена страничка, която ще я върне, нали, вместо ресурса, който искаме. И по-интересните заявки между тези директории файлови са заявки към някой модул на сървъра, понеже самия сървър вътре има модули инсталирани, примерно може да има PHP, нали, модул. Когато получи заявка, сървъра проверява какво е това. Ако е PHP заявка, и обработва като PHP. Тоест, ако има стартиран, нали, този модул, който ние трябва да го имаме после за когато правим Extreme малкия локален сървър, трябва да има PHP обработка. Но нещо като... но PHP-то заявката ще изглежда нещо като примерно ще търсим страничка, да кажем индекс. Индекс .php. Е, такова ще представлява заявката. Това, което горе се появява в адресната лента, но без IP-то, понеже IP-то е най-ниското ниво на транспортния протокол, това самата машина го слага. И после, когато разлиства транспортния протокол, т.е. самия протокол, така нареченото HTTP, това е най-айсберга на цялата работа. Отдолу работи UDP и 1000 още глупости, нали, които работят под това, които всъщност физически ги предават тези данни. Тук говорим по-скоро за виртуалната част, нали, на нещата. Така че няма да влизам в някакви големи подробности. Но да кажем горе в адрес бара пишем индекс PHP, нали, това е страничката на PHP, която искаме, и тук отзади предаваме параметри, които са всъщност това, което предаваме като информация, и казваме искаме ето този ключ и ето тази стойност. Даже сега ще копирах един линк, сега ще го поставя направо да обясня, че така е много грозно написано. Съжалявам за грозното рисуване. Ако гледате, може да съм направил по-такива, ако имам време. Сега ето това е една заявка към сървъра. Тази заявка казва дай ми ето този документ и ето това е параметър. Параметър username има стойност на Иван. Тези две черти не са черти за равно, ами са черти за има стойност на, т.е. username, ако го провериш, ще е Иван. И амперсант е този амперсант и добави ключ, пасворд, да има стойност на 1, 2, 3, 4. Значи, реално, ако направим една фактически какво става в този линк, username става Иван. Когато от сървъра, нали, го приеме. Тоест, username е ключа, до който да стигне, но всъщност става Иван.
Пасворд, парола има стойност на 1, 2, 3, 4. Това става, нали? Когато изискваш тези неща, става от... т.е. когато влязат в сървъра, стават Иван 1, 2, 3, 4 и Action има стойност на Get Live Streams. И ID-то е, т.е. амперсанд е добавяне и това. Това са разни плейсхолдъри, които държат стойност, които ще се придадат като стойност, нали. Може би, ако се занимавате с PHP, ще ви е малко по-ясно, заради това казах, че трябва да имате някакви базови познания, нали, по PHP. Но общо взето, това е клиента, който праща към сървъра и сървъра, когато обработи тази заявка, може да му прати всичко, може да му прати файл, зависи вътре, нали, в PHP-то как е написано. Може да му прати друга страница, нали, HTML, може да му прати всичко. А в конкретния случай, сега ще ги изтрия малко тези неща, ще стана една какофония. В конкретния случай сървъра изпраща, ето това е сървъра, в него има малки, да кажем, ако е HLS, ще се опитам да го казвам правилно, има малки файлчета тип Time Segment TS. Това са видеофайлчета, които са нарязани на парчета. По-късно ще стане ясно как се режат. Нарязани са на парчета. Взима ги, компресира ги под формата на хипертекст и ги изпраща на клиента. Обаче, нали, първо клиента иска, дава заявка GET, с която казва, изпрати ми това и това. Сега това е видео on demand, това е видео по поискване, нали. Тоест, когато клиента или клиентската програма, нали, която може да е IPTV Box, браузър, приложение на една от големите компании, нали, които се занимават с видеостриминг, но това е при поискване, т.е. когато клиента го поиска. Сега има още един тип, ще го махна, има още един тип, ако това е сървъра, това е клиента, сървъра се изпраща видеопотоци без абсолютно да има някаква комуникация, т.е. без да чака никаква комуникация от някакво устройство. Това се нарича видео лайв стриминг. Видео лайв стриминг се използва и при камерите. Т.е. камерите, външните камери, които са IP камери, които записват, те изпращат си IP-то, понеже трябва да знае откъде идва, нали, видеопотока, и си изпращат информацията, която е RTSP. В смисъл не е HTTP, сега няма да навлизам в подробности, но се изпращат информацията и то се я разпръскват постоянно, без да чакат някакъв клиент. Това се нарича, нали, лайв стриминг и общо взето това е, ако се загубят пакетите, няма проблем. Понеже има два начина да се предават информация. Единият да се проверява, нали, по-бавният начин, по-сигурният начин е да се проверява дали е пристигнала точната информация, цялата информация. Обаче това е много голямо забавяне, понеже трябва да има обмена на данни, нали, постоянно между клиенти, между сървър. А другия начин е по-простия, то е просто информацията да се стримва постоянно под формата на такива пакети, които излизат в мрежата и евентуално сега някой програмка, ако слуша за този сървър, ето, това е ошенце, което слуша за това IP, намира го в мрежата и получава, нали, данните. Сега тези данни могат да бъдат и закодирани. Нали? Тук не става въпрос за начините за защита.
нали, на съдържанието, които също са важни, ако имате някакво съдържание, нали, което не трябва да бъде достъпно от други. Понеже всичко това, което правим в момента, между другото, ние го правим на локална мрежа, но всичко това съдържание, ако някой друг компютър се включи, може да го слуша. Нали? Не е криптирано, не е кодирано по никакъв начин. Така че може да се каже, че не е сигурно от гледна точка на... Не точно, че ще хакнат, но ще го вземат, нали, съдържанието. Така. Това е, нали, за общо взето обяснението, простото обяснение, нали, за работа между клиент и сървър. Сега нека и всъщност да махна тези грозните рисунки и да си отворя чакай да видя само какво трябваше да отворя. Не, това операта. Добре. Сега, както вече казах, за да направим стриминг, трябва ни сървър, който да обработва заявките на нашия клиент. Има различни сървъри, обаче Apache-то е много добро, обаче се инсталира малко сложно. Понеже иска конфигуриране, нали, задействане на някои модули, които може да са изключени. Най-добрият вариант е хампа. Ето това. Теглите си го, инсталирате си го като обикновена програма. Има само next. Аз съм го инсталирал, няма смисъл. Това си е като обикновена програма. Когато си го инсталирате, отваряте HAMS Control Center, контрол панел. Ето това. Това е HAMS Control панела. Тук може да се контролирате различните... Чайше, така много гадно стана. Голямо. Малко. Искам малко да го направя по-голямо, но не чак толкова. Тук имате старт и стоп на MySQL, Felicia, което си е FTP клиент, между другото, Felicията. Говорихме за FTP. Mercury, Tomcat, от всички тези неща, за сега в момента ви трябва само Apache-то. То, когато се инсталира сампла и Apache-то, PHP модула, т.е. PHP обработката, която за в момента няма да ви трябва, но после ще ви трябва, но PHP обработката и тя се е тръгнала. Сега, ако стартираме, и тук имаме зелено, и тук имаме процес ID, и тук имаме кои портове се слуша, значи всичко е наред, но може да пробваме. Сега един от вариантите, който не го препоръчвам, е да пробваме чрез localhost. Пишем тук в... после ще кажа, що не го препоръчвам. Пишем тук localhost и показва същото, което показва, че сървър е стартирал и работи. Защо не препоръчвам localhost? Понеже когато разработваме разни работи, ако слагаме линка localhost и ги преместим на друго устройство, което е клиент, то за него това localhost няма никакво значение, т.е. няма никакъв смисъл. Заради това по-хубаво това се го прави само, нали, за теста. По-добрият вариант е влизаме в мрежови настройки. Къде са те? Тук някъде бяха, ето. Така. Влизаме в Advanced... Чакай да в интернет ли беше, само да не се... Да, в интернет. Виждате сега, компютъра, на който е инсталиран сървъра, ето това. 192.168.1.4. Тоест, когато клиент дава заявка, нали, и когато се отправяме към това IP, това е всъщност сървъра, който обслужва заявката. По принцип, сега добре е да махнем автоматичното DHCP и да сложим ръчно IP адреса на сървъра, понеже когато се превключат устройства, може да избяга сървъра на друго IP и на всяка клиентите
нали, понеже от страна на клиента може да е хардкорното IP, локалното IP, навсякъде клиентите ще търсят това IP, а това IP ще е на друго устройство дадено. Зато и специално за сървър изключете автоматичното раздаване на IP-та, DHCP, и си служете, нали, ръчно тези настройки. Тоест служете си ето това IP, гейтуея и така нататък. Добре, и всъщност така ще направим. Ще си копнем това IP и преди тук localhost, нали, писахме localhost. Сега ще сложа IP-то и ще видим какво ще се получи. Такава. Само трябва да му кажем сигурно, че ето това под разбиране се знае, че е HTTP. Дори не се налага, нали, да го пишем. Някои от браузърите, между другото, се налага и тук да напишем какъв е протокола. HTTP, 2.2 черти. Но браузърът тук се го предразбира. Същото е, нали, в момента. Но това е правилният лик с HTTP. Сега имам вече работещ сървър, който всъщност работи и отваря страници. Както вече казах, инсталацията, тя е просто като на всяко едно приложение, де сте го инсталирали. Просто давате next. Прави една папка, само е тази папка трябва да ето тук HAMP, ето тази е важната. HTTP-Docs. Това е всъщност когато се стартира сървъра, всичко, което е в HTTP-Docs, това е нещата, които са налични. Билото филми, музика, страници, ето тук имаме той за комуникацията с плеера. Имаме PHP API, нали, това е комуникацията с Higstream. Нали, тук логинг, респонс и така нататък. Това са още сложни неща. Но трябва да знаете, че всичко, което е в папката HTDocs, всичко това е всъщност нашия сървър. Всички неща ще бъдат налични. Така че трябва да внимавате, нали, какво оставате вътре и да гледате точно къде я инсталирате. Естествено, тази папка може да преместим, нали, там в конфигурацията на сървъра, но за сега не дейте бутайте да не разбутате нещо и да спре да работи. Сега пишем. Ето тук ще си време за FFmpeg. FFmpeg не е нищо особено. То е една библиотека, която се сваляме от официалния сайт, абсолютно безплатна. Момент да видя. Ето тук се даунлоудваме. Опс, това е source code, извинете. Ето от тази страница, ето тук виждате адреса. Дръпнете се най-новият FFmpeg, който е аз дърпам full. Сега не знам дали се налага да е full или да е този по-малкия. Аз дърпам full. Може би за нещата, които ни правим, няма да се налага full. Но има го. Дърпам го. Сега тръгна да го дърпам. Малко връзката е бавна, но явно към сървъра е натварен. Затова ще говорим какво е FFmpeg и защо ни е нужно този тул. Сега FFmpeg е много силно приложение, което е от командния ред, т.е. той няма GUI или Graphical User Interface, няма графичен интерфейс както Handbrake. Може да ползвате Handbrake, но за някои работи, но специално за видеостриминга сега ще обясня защо трябва да използвате FFmpeg. Сега, когато видеофайловете са правени, те никой, в смисъл големите, никой не е мислил да се видеостримват. Знаете, по-така големите от вас, имаше
продаваха се на видеодискове, нали, на видео CD, видео DVD дискове, големи гигабайти, нали, бяха DVD дисковите, 4 и нещо гигабайта. Това е нещо, ако го сложиш на компютъра, хардуера на компютъра, той е свързан вътре с много голям поток информация, нали. Вътре имаш 160 и колко бита там, нали, шина между рамта и това. 128 беше. Забравяй ги. Няма значение. Въпросът е, че вътре информацията в компютъра, понеже части са близо една до друга, се предава много голяма скорост. И тези големите некомпресирани, леко компресирани видеа, които се нуждаят от много бързо предаване, не бяха пречка, нали? Или ако от някъде случайно дръпнете някой видео, което не е компресирано, също ако дръпнете, нали, като файл, мога го гледате, не е пречка. Обаче проблема е, ако трябва да го продадете през HTTP с HyperText протокол, това видео, като цяло самия HyperText протокол не е направен за тази цел, въпреки че се използва. Там видеото трябва да е максимално оптимизирано. Не, че няма да стане, не, че няма да тръгне. Даже първият път ще направя с едно цяло видео, ще го плейна през HTTP, цяло видео, нали, цяло файл, и после ще го коментирам. Ако го плейниш цялото, ще има накъсване дори на локалния на компютър, на който е сървъра. Тоест, ще има буфериране, накъсване, спиране, буфериране, пак тръгване. Представете си, ако го отдалечите, нали, на друг компютър, колко ще е по-зле нещата. На практика искам да кажа, че видеята и информацията, която се стримва, трябва да е абсолютно оптимизиране за стримване. Нали. Не може да използвате обикновени видеа, които са неоптимизирани. Т.е. видеа, които идват от ваши DVD дискове. Нали. Тук не говорим за пиратство и така нататък. Имате си, нали, ваши дискове на ваши си събития, които са ваши лични дискове, искате да си ги стримвате на някъде. Без да ги оптимизираме, няма да стане. Единственият начин за най-правилното и най-добро оптимизиране в момента е FFmpeg, който, както вече казах, не разполага с графичен интерфейс, а е командно, т.е. с конзолна команда, обаче няма страшно, не е проблем. Това нещо кога ще се дръпне? Не е проблема в моя нет. Моя нет върви много добре. Проблемът е... Добре, ще изчакам да се дръпне и ще ви покажа как се инсталира. Инсталацията е много проста. За сега ще спра записа и когато се дръпне, ще продължа. Така, най-накрая се хвърли файла. Връзката към сървъра беше явно много бавна, в смисъл интернета ми работи перфектно. Ето, това е файла. Той не се инсталира. В смисъл, не се инсталира тип както програма, както нормалните с сега ще го сложа. Просто копирате съдържанието на папката и се го поставяте в C. Поставяте си го в C-то, махате този дългия стринг, който после ще ви пречи много, оставяте го само FFmpeg. Сега, понеже това е конзолна програма, ако чукнем тук CMD и влезем в конзолата,
в текущата директория. Виждате, ние сме C, наклонена черта тясно FFmpeg. Зато и казах да махнем ония дългия линк, защото всичко трябва да го пишем, нали, смисъл малко тъпо. И чукнем FFmpeg-H за help. Виждате, всичко тръгна тук, нали, смисъл help се отвори, всичко тръгна. Сега това стана, понеже съм в текущата директория на този на тази папка, където са всъщност тези екзета. Ако ви го направите вънка, аз сега съм SMD. Сега да стартирам SMD-то, за да ви покажа. Сега, ако ви направите в момента ffmpeg.help. Чакай. Как го написах само? Не мога да пиша и да говоря едновременно. Ако ви направите това в момента в конзолата, при вас ще даде, че няма такава програма. Няма такава програма, понеже Windows, понеже съм с Windows, сега ако сте с друга операционна система, трябва да се запознаете, нали, при вас как става. Windows трябва да знае къде да го търси. Аз преди го стартирах вътре в папката и той знае къде да го търси. Той знае да го търси в същата папка, нали, от която е стартиран. Обаче виждате как в момента сме в админ. За да може ви да го стартирате както аз го стартирам директно, без да пиша пълния път. Понеже може да го стартирате и C, две точки, наклонена черта надясно, FF момент FFmpeg наклонена черта надясно. Виждате колко много по-трудно. Това е, нали, папката bin, понеже това е в папката bin, наклонена черта надясно, което е, нали, директория, следваща директория. И трябва ето този файл всъщност да стартираме. Сега ще си го копна, за да не го пиша, понеже ме мързи. И естествено, тук станаха много пъти се поставя. Нещо дясният бутон на мишката се легави. Ето това е пълния път. Това ще работи при вас. .h. Обаче проблема е, че всеки път трябва да го пишете. За да не го пишете, всеки път има нещо, компютъра ми много взе да забива. Май е време за преинсталация на Windows. Добре. Сега, за да не го пишете всеки път пълния линк до екзето, ще направим нещо, ще го поставим в момент, само да се сетя, в променливите на обкръжението. Ще го поставим в така наречените променливи на обкръжението. Тоест, това са едни променливи, където Windows се търси, когато искаш да стартираш нещо. Ето, искаме да стартираме FFmpeg черта H за help. Windows се търси тези директории, т.е. той знае къде се намира и скрипта, виждате, че се изпълнява. Сега за вашата система, ако сте с друга система, трябва да се потърсите къде са тези променливи на обкръжението, обаче аз понеже съм с Windows и то 11 на Windows, променливите на обкръжението се намират в, мисля, че About, ето тук в System, About, Advanced System Settings, Hop, Environment Variables. Ето в тези Environment Variables,
Кучето ми тук еди нещо. Абе, махай се от тук. Така. Сега. Ето в това пътчета натискаме Edit. Виждате, аз съм го добавил в друга папка, обаче може да се добавим. Тоест, вече го имам инсталиран и съм го сложил в папката Windows. Вие го слагате там, сложете го където аз го сложа. И всъщност стигнете до ето този път FFmpeg bin, ето този път. Копирайте като копия as path, копирайте като път и го поставете в ето тук добавяме нов и го поставяме ето така. Даже няма необходимо първо кавички, после не е необходимо exe, само bin файла. Тоест къде се намира, нали, bin папката. Той когато я претърси ще види, нали, екзето. И даваме OK. Аз няма да дам, понеже два ще се инсталират. И същата работа правим и ето тук в Path. Добавяме нов. Пак така, по същия начин. Добавяме. И даваме OK, обаче ви давайте OK, аз нещо вече съм го инсталирал. По този начин го добавяме в средата, в променлите на обкръжението и Windows знае къде да ги търси. И когато ви стартирате всъщност конзолната команда Jessica, не яш букуци от земята, имам кученци Jessica, която в момента обера всичко от земята, явно е време да изчистя. Така. Ако всичко сте направили както трябва, когато влезете в конзолната команда, напишете примерно PowerShell или SMD, няма значение, и напишете FFmpeg-H, трябва да получите това. Тоест е този help. Не е грешка, че не намеря такъв файл, нали. Трябва да получите това, което връща HMPG. Ако това получите, значи всичко е наред, може да продължите. Ако не го получите, върнете се назад и изгледайте как се инсталира, понеже е важно, нали, трябва да го имате инсталирано. Сега, вече имаме работещ сървър, можем да си направим, да си пуснем един файл, един плейлист. Първо не е компилирано. Ето това. Сега пак ще го копирам като път. Къде е аз път? Копирай като път, нали? Не като файл, ами като път до там. Стартирам си Media Player и виждате, тук го има от предишния път сървъра, нали, даже ако го пуснем ще се плейне, понеже... чакай, трябва да... Момент само. Момент. Важна подробност и особеност. Трябва да си пуснем, инсталира сме, нали, сам сървъра, трябва да го стартираме. Ето тук да светне зелено. Ето вече. Процес ID стартира, два процеса ID. Това са слушачи, слушат тези портове, нали, това са слушачите на сървъра. И така и вече можем наистина да го пуснем, защото сървъра работи. Ето, това е обаче, нали, линка към HLS потока. Ние искахме локалния файл да пуснем. Сега ще поставя тук локалният файл, за да не го пиша, че е много дълъг. Момент.
Така, я да ми сега оцелих ли линка изобщо? Да, оцелих линка. Значи това е в момент само тук трябва малко трябва да мръдна и ще обясня. Това в момента, което го пуснах, това е локалния файл, т.е. това не е оптимизирания файл, това си физическия файл, който пак си го достъпваме чрез HTTP. Т.е. ако отворим информацията, виждате, че не е C, две точки наклонена черта надясно, нали, локален файл, че е път към сървъра. Ако спрем сървъра, ето спирам сървъра, няма сървър, опитваме се да го отворим, няма файл, ето, няма open. Сега ще кажете, добре, но ти каза, че не работи, че не е хубаво така локални файлове. Този файл е само 50 мегабайта и се намира на моя колко ядрен там термоядрен компютър, процесор. Нали, намира се вътре на хард диска и сървъра ми в момента е на това и директно направо мрежовата карта го взима без да го предава. Нали? Тоест, тук оптимизацията е абсолютно пълна. Ако това нещо се опитам да го пратя като плейлист към Picostara, това нещо ще накъсва. Той ще накъсва много здраво. И така имаме си вече първи M3U лист, т.е. плейлист, който взима поточно видеото. Можем да си го обърнем, т.е. можем да си го плейнем сега в VLC или в някой друг поточен плеер. Сега горния линк е всъщност оптимизирания, нали, който е за поточно предаване, който е M3U8, нали, а долния е директно от файла, което не е правилно, нали, просто тръгва в VLC-то, обаче в някои от сетбоксовете няма да тръгне, нали, това. Така, сега нека да аднем всъщност плейлиста. Ще копирам тази пътя към сървъра и ще го добавя в VLC-то. Добавям отвори медиа, отвори Network Stream. Ето тук, дето директно, нали, отварях файла в VLC-то. Наклонена черта PL, понеже PL го кръстих, .3U M3U. Ето това е плейлиста, който ще го зареди, нали, автоматично и ще тръгнат. Тоест, виждате, ние аднахме един плейлист, те се добавяха и двата файла на плейлиста. Сега, ако същото го направя в телефона ми, би трябвало, нали, да тръгне. Обаче как и да снимам, нали, с телефона, как да снимам телефона, няма как да стане. Сега има и друг плеер, който е подплеер и с него мисля, че ще стане. Но мисля си играя да пише адреса, направо ще пусна линка, т.е. ще го взема от htdocs. Ето това е плейлиста и ще го пусна в подплеера. Вижте как всъщност го зарежда през HTTP. Тоест в момента това е сървъра, го предава. Ако имах отдалечен компютър, това ще да се предава от единия компютър на другия. В момента всичко съм инсталирал на един компютър, нали, за да ми е по-лесно. И сега ще говоря малко за оптимизацията. И това ще е видеото, понеже става много дълго. Никой няма време да стои, нали, толкова да
и да зяпа, за да не стане, нали, досадено, за да не стана. Сега, както вече казахме, имаме филм, който не е оптимизиран. Сега ще го копирам, защото момент да го видя само къде е. Ето това е. Ето това е неоптимизираната версия. Тоест това си е видео, обаче си е видео такова локално от хард диск, където може да се го гледаш. Сега ще го поставя в една папка кодер, защото ще го пръсне на много файлове, да не го пръсне в целия диск. По цялата папка. Първо ще дам едно малко име, за да е по-удобно за обработка. Сега, за да кодираме видеото, тук е нужно да напишем малко код. Не е много код, спокойно, не се плашете. Кода е малко. Сега, първо ще си направя един текстов документ. Понеже кода да не го пиша всеки път в конзолата, ще го напиша един път. Коди, ране, и после само ще го изпълнявам. .bat. Да, искам да сменя разширението. Така. Сега в кодиране .bat трябва да напишем, нали, малко код, което ще кодира видеото. FF MPEG черта И, което е променлива, video.mp4. Сега ще обясня какво означава. Сега FFmpeg викаме програмата, казваме служи ето в тая променлива И, ето това видео го служи вътре. Това е за да можем да го обработваме. Сега избираме кодеца. Кодец не казваме нищо друго, освен да го копира. Което не е много правилно, между другото, понеже това още не е пълната оптимизация, но за сега няма да влизам в после, нали? За сега само просто да видите как работи и що работи. В момента казвам на кодеца просто да го прескочи и да го кодира както си е видеото. Пак ще го направи, нали, на по-точно HLS формат, обаче няма да е кодирано общо взето правилно. Добре. Сега HLS, сега малко директиви към самия модул. Time 10. Това да го направи на 10 секундни таймни сегменти. HLS, трябва правилно да ги произнасям, че някак ще ми се подиграва, нали, че не ги казвам както трябва. Така, list size. Това са колко да са големи сегментите. 0. Това е значи да ги избере самият, нали, модул. Да ги избере колко трябва да са за оптимално предаване. И сега избираме output файла. Output ще е M3U8. Това е нашия batch файл, който на теория би трябвало да тръгне на теория, обаче сега ще видим на практика дали ще тръгне. Сега стартирам SMD-то, командния интерпретатор. Вижте, че го стартирам вътре в директорията, защото трябва да може да намери този бат. И пише кодиране .bat. И давам, чуквам Enter. И ако не съм объркал нещо, трябва да се произведат файлове. Сега ще видим какво ще стане. И нещо съм объркал. Че съм тъп.
аргументите трябва да се подават с... Случват се винаги, когато се пише код, се случва, нали... Аргументите трябва да се подават с черта. Тоест черта и аргумента. Няма как, това е целта, нали, на дебъгването. Сега да видим дали този път ще тръгне или пак ще се изложа. Така, пиша кодиране.bat, за да стартирам. И този път тръгна. Виждате как се произведе, понеже това е 10 секундно видео, а ние казахме, че 10 секунди. Чакай, що да ги направим? Що да не ги направим пък по-малко? Що трябва да са 10? Може да са 1 секунда. Стартираме пак нашия бат файл. Чакай, изтрих работния. Днеска наистина днеска не съм добре. Изтрих работния файл, който трябва да го кодира. Така, видео. Добре, дайте пак. Сега пишем кодиране.bat, стартираме. И явно не може, направи ги на 2 сегмента, явно не може по-малко, не знам. Би трябвало да ги направи на повече, обаче това е явно ограничението. И сега това можем да го отворим с... това е вече почти добре. Ето тези TS, Time Segments. Вече това видео, което не беше много подходящо. Между другото, в момента не ползваме кодер, но за сега става. Това видео, което не беше много подходящо, вече е по-подходящо за поточно предаване. Можем да го отворим с PodPlayer. Това е, нали, локално отваряне в момента. Тоест това не е през HTTP. Сега ще го отворим през HTTP, обаче няма да е с PodPlayer, защото не знам не съм го ровил толкова, за да знам откъде отваря поточни видеа. Ще го отворим с VLC-то. Ще изберем отваряне на поток. Така, намира се в нашата папка, която е кодер. И ето аз ще го копирам. Плейлиста се казва Output Playlist. Тоест тук пиша кодер, защото трябва да напиша директорията. Кодер, наклонена черта надясно, Output MP3 U8. Сега, ако не съм объркал пак нещо, би трябвало да тръгне. Ето вече имаме видео, което се плейва от мрежата. Тоест, което може да се плейне от локалната мрежа. Всички компютри и таблети и така нататък, които са вързани и които имат такъв поточен плеер. Колкото до за Paco Star, там има малко особеност, че трябва да е кодирано в много точно, може би по-късно, нали, че това е много дълго и много сложно. Това беше, за сега надявам се да е било полезно и това видео. Надявам се да не съм бил много досаден и най-важното да съм обяснил, нали, добре нещата. И чао за сега, ще се видим в другите видеа. Момент само да отворя лога да видите, понеже, нали, говорихме за протоколи и за лога. Вижте как устройствата, които искат да комуникират, изпращат. Това в момента е с същият. Това е IP-то на устройството, обаче понеже от моя компютър го отварям, това е, нали, и IP-то на сървъра. Ако е от друго устройство, нали, IP-то ще е друго. Виждате, това са get заявките, вземи, get, coder, output, mp3u. И VLC-то го иска. Ето този ред е всъщност, който взима тази информация. А този ред get, coder, output, time segments, това са тези два time сегмента, които ги взима и ги праща към VLC.
Виждате защо не е хубаво да е HTTP, понеже всички заявки са явни, ако се закачи друг компютър, нали, в момента няма как в локалната мрежа да се закачи, но ако се закачи друг компютър, всички тези заявки така ще се виждат. Заради това, ако сървъра е външен, трябва да е HTTPS, което означава, че там се кодира всяка една такава заявка, няма да има никаква смисъл, няма може нищо да се прочете, понеже ще е кодирана. Така, чао за сега от мене и се надявам да се видим в другото видео, следващото, което вече ще се опитаме да компилираме правилно, нали, файла, за да може да се пусне през топ боксовете, понеже топ боксовете не четат абсолютно всички формати, особено старите, нали сега. Те новите може и да четат, обаче старите като моя четат само определени видеа. Чао, чао!